gathering of people here to celebrate everything. След малко ще видите и съндъка с сабите. Абсолютно същия съндък, който е пред нас. С него е забавлявал войниците. От съндъка излиза първата му съпруга, която му тя е била акробатка. Най-голямата любов на Сенко, но за съжаление тя умира при катастрофа. Ето е. Така, това е костюма, с който е работил Сенко. И след малко ще видите на мултимедията левитация на жена във въздуха. Сега минава с един обръч, който е лекичко прекъснат, за да може да мине през металната жица. Много от хората не знаят, че единият им син е Емил Димитров, нашия страдния изпълнител. Ето го Емил. Тук със съпругата му Пепа са на участие. Но за съжаление и Юлиан умира много останалите. А тук срещу нас е снимката на Асен Лепов. Доктор Лепас. Ето двете ръце и кръка. Средната част е дърпана страни, създава впечатление, че тя е разделена. Всъщност тя се излиза цяла. И да ви кажа, тук няма никаква илюзия, тук има умения на асистентката. Тя прави едно много силно изкривяване на тялото. Една чупка и нейният кръст попада ето тук в тази част. И затова се прави по размер на жената, която ще работи с съндъка, за да може въпреки изкривеното да мине. Ето навсякъде е плътно стъклото. Много е впечатляваща, наистина. Измислена е преди 100 години изкуството. Така, и Соловим излиза едно зайче. Само, че малко са го скрили зайчето. Сега ще ви разкажа как става. Тук са две кутийки. Има една дупчица. Слагате първо пръчето в дупката и изкарвате празната кутия. Така прибирате, но не до края. Прибирате, втория път махате ръчичката от дупчицата и втория път излиза. Рогодано ли? Да, те са две нова. Ето, кой иска пръв? Нещо да пращате. Първо так и без да наците. Ще излезе. Няма нищо. Отваряш. Сега вече не вършиш. Само отваряш. Оп! Дай на момиченцето. Шапката. Помниш така тук? И големите
Може да се направите с Чакай. Една дръжка. Влезайте си някъде местенце. Ой! Канете. Хайде, направи го пак фокус. Дръж. Няма нищо. Така. И сега пак изкарай. Хоп. Ето го зайчето вътре. Има ли како вътре? Там не там си вътре. Това се отваря. Може мама да види. Няма нищо, нали? Няма нищо. Това е ли сега пак? Има. Браво, тати. Точно така. Айде да. Ей! So fast. Айде включи моторите, тати. Ето го там, ето там стана, аз го виждам. Сипия. Там е кръста. На среща там. Сипия. Топата иска да дойде и падне на земята. I want на баба. Привет, Ом! А не си бебе. What, baby? You know, baby? Що не бъдеш като бебе? Ти не си бейби? Обаче, получиш. But before you told me that I'm baby. Аз загубам. Загубам. On a car, аз not take, baby. Аз просто загубам. You don't know? Мама. You don't know. Not baby. You not baby. Look, mommy.